Колю и Пепа, каним всички близки приятели и роднини на сватбения ден на нашите деца Гита и Наско. Тържеството ще се състои на 30 юни 2025 година от 18 часа в ресторант Версай. А каната ще е на предния ден на 29 юни 2025 година пред домът ни от 18 часа. А в сватбения ден за нашето добро настроение ще се погрижи оркестър Амет Тайфан. Очакваме ви! Света в ръцете ти ще дам и на сватбеният ни ден с бяла рокля ти пред мен, сватбен бус танцувай с мен. Най-щастливият ми ден, най-красивият момент, сватбен бус танцувай с мен.